17-годишен открадна радиокасетофон от автомобил в Роман. В района до полицейско управление на града е постъпил сигнал от жител на село Стояновци, който заявил, че отличният му автомобил, който бил паркиран в град Роман, неизвестно лице е извършил кражба на радиокасетофон. След проведени оперативно-следствени действия, служителите на МВР установили, че престъплението е дело на 17-годишен младеж от Роман. Той продал откраднатата вещ на друг жител на същия град. Касетофонът е намерен и върнат на собственика, а извършителят е задържан в районното полицейско управление в град Роман.